Генерал Румен Радев, кандидатът за президент на БСП, се срещна с активисти и симпатизанти на социалистите от Ямбол и регион. В голямата зала на Дома на науката и техниката бяха представители на общинските партийни организации от областта, народните представители Атанас Мерджанов, Кирчо Карагьозев и Петър Кънев, както и членовете на новоучредения областен комитет за подкрепа на кандидат-президентската двойка Радев-Йотова. В лицето на генерал Радев ние не просто имаме алтернативата, ние имаме мъжественият, волеви представител на една от най-елитните сфери на българското общество, която е българската армия, за която съм сигурен, че няма да бъде проблем, а ще бъде въпрос и на чест, и на достоинство, и на защита на националната сигурност да представлява и да отстоява националните интереси на страната. Генерал Радев е нашият кандидат на българските граждани, тези, които искаме алтернатива и смяна на този порочен кръг на управлението. Заповядайте. Нашето време изисква не само да обичаш България. Това вече не е достатъчно. Трябва да си отговорен за настоящето и бъдещето на България. Трябва да вземем важни решения за бъдещето на нашите деца. И тези решения чукат на вратата. Много скоро трябва да усетим промяната, която всички желаем. Където и да отида, из цяла България вече, градове, села, хората не искат повече да търпят. Хората искат промяна. Хората искат да издигнем нашия глас заедно и да кажем: няма да се примирим този най-трудолюбив народ да бъде най-бедният в Европейския съюз. Не можем да се примирим, че ако продължаваме така, ние ще изчезнем от картата на Европа. Не можем да се примирим, че точно за този трудолюбив народ няма елементарни условия за развитие на малкия, на средния бизнес, който трябва да ни храни всички. Няма как да се примирим, че една огромна част от българското население, вие хората с белите коси, води унизително съществуване с мизерни пенсии. Вие, които дадохте младостта си, живота си, за да градите България. Как в момента държавата се отплаща за вашето посвещение на родината? Не можем да се примирим, че образованието, здравеопазването се влошават непрекъснато. Не можем да се примирим с най-важното. Нашите млади все повече напускат България. Търсят образование, препитание зад граница. И още по-тревожно, те раждат децата си зад граница. И нормално идва въпроса: ще бъдат ли българи тези деца? След 10, 20, 30 години. Колко поколения още ще можем да издържим? Ще се примирим ли с растящото социално разслоение в държавата, с културната деградация? С това, че вече има явна тенденция да загубим нашата национална идентичност. Едно е ясно. България е в криза. Криза на ценностите и криза на управлението. И трябва решителна промяна. Ще ви кажа основните ми приоритети като президент. Първо, националната сигурност. Във всичките й форми. Не само защита на териториалната цялост и суверенитета на страната от външни посегателства, но сигурност на всеки български граждан. Сигурност на границата, сигурност на улицата, когато децата не закъсняват от училище, да не се притесняваме. Сигурност на работното място, за трудовата заетост, сигурност за пенсиите, сигурност за правото
на образование и здравеопазване. Ще работя за ефективност и проактивност за националната сигурност. Не когато стане пожара, тогава да търсим спешно решение, а да се мисли дълновидно, далече напред. Ще работя за балансирана външна политика, основана на българските национални интереси. Политика, която да се прави в България, не в Брюксел, не в Москва, не в Вашингтон. Тази политика да се отстоява от нашите управляващи в съюзите, които членуваме навън, а не да правим внос на готова политика, разработена от други и да я налагаме тук. И трябва да разберем, че тази външна политика в рамките на Европейския съюз и НАТО трябва да ни интересува всички. Тя не е някаква независима политика от нас. Защото ние сме в тези съюзи. И всичко това, което се вземе като решение там, то всъщност е нашето ежедневие тук. Като президент ще работя за обединяване, не за разединяване на нацията. Ще уважавам българската история такава, каквато е. И няма да правя никакви опити да я преиначавам. Ще работя да изграждаме приятели и партньори, а не врагове. Няма да заемам воинствени и смешни пози спрямо Русия. Това също мога да ви го обещая. И да е ясно, ние имаме нашия избор. Ние имаме нашата евроатлантическа ориентация. Ние сме членове на НАТО, Европейския съюз. Там е нашето настояще и бъдеще. Но това не означава непременно, че Русия трябва да ни бъде враг. Това е едно крайно нелепо тълкуване. Тази дилема е фалшива. Че ние не можем наистина като с ножица да отрежем връзките с един народ, с който имаме вековни отношения и никой политик и политики тук не могат да прекъснат този процес. Напротив, нашите отношения трябва да бъдат на ясна, прагматична основа. Да търсим наши икономически и търговски интереси. Мога да ви обещая, че ако президентът има една единствена зависимост и тя е интересите на българския народ, ако наистина оплътни със съдържание тази институция, ръководи се от тези приоритети и твърдо ги съблюдава, ще се случат няколко неща. Първо, ще имаме много по-ефективно и демократично работещи институции, а не както сега да бъдат блокирани от волята на един човек. Ще имаме повече сигурност и спокойствие в обществото. И много важно, ще имаме едно много по-консолидирано, уверено и силно гражданско общество, което ще си търси правата. Това от своя страна ще бъде гарант, че съвсем не след дълго ще започнат и по-добри условия за бизнес, за инвестиции. Ще има подобрение в образование и здравеопазване. Ще има по-голяма грижа към възрастните и към децата. И много важно, нашите млади ще започнат да гледат отново с надежда към България и да я препознават отново за свой дом. Преди срещата в Дома на науката и техниката на пресконференция в Диана Палас, Румен Радев отговори на въпроси на представители на регионалните медии, свързани с приоритетите в неговата управленска програма и предстоящия официален старт на предизборната кампания. Този факт, че вече регистрираният от ГЕРБ неизвестен извършител за тези избори води в социологическите проучвания по-скоро в сферата на романите на Станислав Лем. Звучи ми като научна фантастика и театър на абсурда. Когото и да определи премиерът Борисов като кандидат на ГЕРБ за тези избори, той ще бъде неговият аватар. Това, че няма все още кандидат, е обида за целия български народ и едно изключително пренебрежително отношение. Сигналът е, каквото и да си мислите, каквото и да очаквате, ние ще решим кой да бъде той.
40 души са учредителите на инициативния комитет в подкрепа на кандидат-президентската двойка Радев и Йотова в Ямбол, съобщи на брифинг по-рано в четвъртък в централата на БСП народният представител Атанас Мерджанов, който оглавява комитета. Той е с отворен характер, в него членуват представители на различни гилдии от града и региона.